Всички сме различни. И това е прекрасно. Лесно да забележиш някои разлики. Височината, прическата, цветът на очите и така нататък. Но има и незабележими разлики. Например, кои са любимите ни храни, страховете ни или нашите специални умения. Интересното е, че начинът, по който виждаме света, също е различен. Например, какво виждаш ти на тази картинка? Повечето хора виждат пате. Но някой от вас може да са видели и зайче. Каквото и да си видял, си прав. Тази картинка е малко подвеждаща, но с нея искахме да ти покажем, че всички умове работят различно. Мозъкът е компютърът на твоето тяло. Той работи различно за всеки от нас. И контролира как се учиш. Затова и всеки от нас е добър в различно нещо. Как се чувстваш? Затова и всеки от нас изпитва различни емоции. И как комуникираш? Понякога мозъкът е свързан по такъв начин, че въздейства на сетивата и човек възприема и разчита различни ситуации и взаимодействия по различен начин. Това се нарича аутизъм. Много хора са аутисти и е много вероятно да познаваш някого с аутизъм. И поради тази причина е полезно да знаеш някои неща за това състояние. Специалните връзки в мозъка на един аутист могат понякога да направят човек добър в дейности, които за теб са трудни, като математиката, рисуването или музиката. Може обаче да се случи обратното и действия, които за нас са лесни, да са изключително трудни за тях. Например, създаването на приятелства. Сетивата постоянно изпращат информация към мозъка относно заобикалящата ни среда и другите хора. Въпреки това, когато човешкият мозък и сетивата не си комуникират добре, мозъкът се претоварва и обърква. И това влияе на начина, по който аутистите виждат света. Представи си, че се разхождаш по улицата. А това е начинът, по който един аутист може да преживее същата разходка. Изглежда страшно, нали? За съжаление, често човекът не може да изкаже на глас начина, по който се чувства. И въпреки, че в главите им цари хаос и объркване, те изглеждат съвсем добре отстрани, без да могат да поискат помощ. Всички ние развиваме начини, чрез които да се успокоим при нужда, особено в неудобни ситуации. Може би гледаме настрани, обвиваме ръце около себе си или си дъвчем ноктите, шаваме, хапем си устните и така нататък. Аутистите също като нас намират начин, който им помага да се справят с напрегнатите моменти. Техните действия може да изглеждат необичайни, но това е просто техния начин да се успокоят. Когато наблюдаваш подобни действия при аутист, означава, че имат труден момент. И би било много мило и правилно от твоя страна, ако не ги затрудняваш още повече, като не им се сърдиш, не ги игнорираш и не им се подиграваш. Запомни! Само защото PlayStation-а не може да стартира игра за Xbox, не означава, че не работи и е счупен. Хората с аутизъм се нуждаят от приятели, които са готови да отделят достатъчно време, за да ги опознаят. С добра комуникация и много търпение, всички ще се чувстват много по-добре. Хората с аутизъм не са болни, нито увредени. Те просто гледат по уникален начин на света. И с малко помощ от техните приятели ще успеят да споделят този уникален поглед и с нас аутизмът може да създаде прекрасни неща.